сега с моите гости ще си говорим за една конференция, която се състоя от 6 до 9 април. Организатори бяха Център за етнология и културна антропология и клуба Старопрестолни етнолози, заедно с исторически факултет в Великотърновският университет. Те домакинстваха 15-та международна студентска конференция "Материалните и нематериалните граници, изследване на процесите на конструиране на граници в източна и югоизточна Европа". Сега тук са Надя Тушмакова и Петина Койчева, нали така да не сбъркам името, които са част от организацията на тази 15-та вече конференция. Как протече, какви бяха темите, ще си говорим с тях. Добро утро! Добро утро! Нека първо да разясним малко повече за организацията и участниците. Това е една студентска конференция изцяло. Ами да, всъщност това е конференция, която е част от мрежата, ежегодна конференция, която се организира от международната мрежа Border Crossing Networks и която се провежда всяка година в различни столици. Например, миналата година беше в Загреб, по-миналата в Сараево, Скопие, Белград, различни градове на Балканите. Всъщност избора на градове от Балканите е обусловено от това, че тя е главно насочена към границите и граничните пространства на Балканите. Като за темата тук трябва да поясним, че тя не се занимава само с чисто политическата граница. Тя се занимава също така с чисто менталната граница, с въобще всяко нещо, което по някакъв начин може да налага разделение дали в духовно пространство, дали в материално, дали в политическо или национално. Значи тук е момента и да благодарим на нашите на студентски съвет на ВТУ, без които нямаше да се справим, защото до голяма степен доста успяха да ни помогнат. Да разберем ли, че това е голямо признание за Велико Търново, че след такива големи европейски столици на европейски държави и Търново, което всъщност не е столица на България, успява да организира тази конференция? Всъщност, да. Може би Търново е единствения град до сега, в който конференция не е столица и конференцията се провежда. Как протече организацията? Трудничко ли беше? Получи се сложност. С толкова много участници, много се получи. Колко всъщност бяха участниците? Над 100. От Германия, от Македония. Швеция имаше. Сърбия, мисля, че имаше. Сърбия не, от Хърватия. Хърватия, Македония, основната компактната маса беше от Гърция, над 70 участника, също така от Румъния. Как се възприема тази конференция в студентските среди, в нашите близки тук държави? Смисъл, това е общо взето голямо събитие за всеки университет. Това, което ми направи впечатление, така че имаше колеги, които, понеже имахме все така добро българско участие, колеги от други университети споделяха, че те на такава студентска конференция, такава по размери, като качество на докладите и дискусията не са били, което за нас наистина е голямо признание. А как протече въобще изданието? Казахме от 6 до 9. Да, значи конференцията беше открита на 7 април, като започнат първо с приветствие, първо от наша страна, второ от страна на съорганизаторите, които са от Border Crossing Networks. След това започнаха заседанията и в края на първия ден вече беше изложба на един фотограф от Турция, който представи неговата изложба в регионална библиотека. След това той държа и лекция, всъщност показва филм с изключително интересни фотографии от бежанските лагери в Турция, как протича ежедневния живот, какво правят, как празнуват празниците си. Въобще наистина един поглед, който ние така някакси или пренебрегваме, или не виждаме. Но беше много интересно, защото определено това не е нещо, което може да види. Интригуващо и завладяващо беше. Като цяло се изразяваше емоцията от всичко това.
И отново тук става дума за границите, може би духовните граници и разпределението на хората сред тези държави, които страдат всъщност някои от тези войни. Защо бе избрана именно тази тема на конференцията тази година? Ами, като цяло, това е като цяло идеята на тази нашите са организатори, именно те се наричат и Border Crossing, и точно преминаването на границите, изследването на границите. Затова и беше избрана тази тема на конференцията. От студентска гледна точка, как звучи една такава тема за младите хора? Като етнолог е заинтригуващо, интересно е, нещо различно да видим. Да видим как нашите съседки се реализират и се получава. В смисъл интересно. Не е ли сега в тези размирни времена твърде щекотлива тази тема? Ами не, може би е твърде актуална. Твърде актуално, защото ние всеки ден ставаме на свидетели, особено тук последните години, точно именно на значението на границите. Смисъл такъв, като мембрана за движение, като нещо, като обект на преминаване, не толкова в този стария аспект, като държавна територия, която трябва да маркира землище. Тук вече, поне така, от моя гледна точка, с границите вече са въпрос на просто преграда към движението и как то се осъществява през тях. Аз съм убедена, че в много докладите границите не са разглеждани и в този буквален смисъл, а по-скоро границите между хората, които си поставяме. Какви бяха така най-засегнатите теми в докладите? Ами като цяло имаше доста голямо разнообразие. Значи на най-голямо място може би бяха засегнати отношенията между балканските държави. Значи имаше за отношенията между Гърция и Албания, за отношенията между България и Румъния, за някои отношения между Сърбия и Хърватия. От друга страна бяха и засегнати така доста лични неща, като примерно възприятието на татуировките, как младите и как те са един вид бунт срещу по-старото поколение. Имаше за храната доста голямо разнообразие от теми. Всяко нещо, което може да ни разделя и да ни събира. В това число татуировки, храна и всякакви неща. Точно това, което казвам, извън буквализма на границите на Балканите. На теб какво най-много ти направи впечатление сред докладите? Нещо, което те впечатли? Интересни бяха докладите за храната, за татуировките. Имаше един доклад, който представяше погледа на графитите. Интересни бяха просто. Има ли, успяха ли участниците да достигнат до същината на темата, до сърцевината? Да. Като мисля, че смисъл такъв не го казвам като организатор, като човек, който всъщност така има пристрастие към въпросната тема. Мисля, че определено успяха да стигнат до същината и до голяма степен мисля, че така дори надминахме моите лични очаквания. Бяха ли засегнати темите с конфликтите на Балканите? Една по-сериозна гледна точка. Да, значи имаше тема, която но като цяло по-слабо. Значи беше за войната в Сараево. Имахме 2 доклада, които бяха. Основно засягаха конфликтите в контекста на разпада на Югославия. И младите хора имаха наблюдение в този въпрос, въпреки че... Да, всъщност това е една тема, която се оказа така доста вълнуваща за тях и доста любопитна. Имаше доста дискусии върху нея. Да. И също така, другото, което беше така актуално, нали, като в контекста на по-размирните теми, бяха темите за протестите. Както тези протести, които се проведоха скоро в румънската столица в Букурещ, така и върху българските протести. Дори един от докладите беше аналогия между румънския и българския протест.
Не ми се иска дори да влизам в Да. характеристиката с аналогиите, но така. Според младите хора, кой ги поставя тези граници в Европа? От политическа гледна точка, дали са политиците и управниците на тези държави? От иначе граници, когато говорим за граници между хората, кой поставя тези бариери? Ами, до голяма степен смятам, че на границите, поне така от моя личен опит, повече се убеждавам, че границите по-скоро се поставят от държавите, по-скоро се поставят от идеологиите, от държавните идеологии, отколкото между хората, защото така имах, нали, възможност да попътувам основно по Балканите. И виждам, че хората живеят заедно. В смисъл такъв, рядко конфликтът е толкова остър, смисъл такъв. Колкото и да не, ние на Балканите и така изтъркано и клиширано да звучи, ние имаме изключително много сходни неща. Дори като език, като традиции, като култура, като възпитание. До голяма степен имаме доста еднакви неща и смятам, че по-скоро това е... По-скоро границите се поставят някакси от държавите, от историята, която се наслагва в времето. И точно тук може би е един от моментите, че ние тук на Балканите се някакси гледаме в миналото, вместо да се опитаме да вървиме към бъдещето. Това са граница на държавните интереси, може би. Но чрез моето поколение мисля, че се разбира тази гледна точка и взема да се разбират. Мисля, запознах се с много хора, които са миролюбиви и много общителни. Въпреки, нали, различните раси, религии и така нататък. Всъщност ти каза, че доста пътува и сега наскоро се завърна даже пак от едно такова пътешествие по Балканите. Какво ти направи впечатление и всъщност това пътуване помогна ли по-добре да възприемеш сега докладите на конференцията? О, да, категорично да. Категорично да. Особено в смисъл, значи аз се завърнах от Скопие в Македония, като имах така възможността да прекарам повече време там. Но всъщност това, което беше така обект на моя интерес, беше Скопската чаршия, което е доста интересно място се оказа. И това е просто уникален, може би като малък умален пример на Балканите. На точно как различията също се събират на едно място и ти намираш модус вивенди как да живееш с останалите хора. Сблъска ли се с това отношение, за което всеки говори? Може би пак поставяне на една такава граница, как македонците гледат на българите и как българите в Македония някакси не са много долюбвани и харесвани заради тези исторически спорове, които имаме? О, не, категорично. Нали, на чисто битово ниво такова нещо не съществува. Напротив, българите са много добре приемани, отношението към тях наистина е много добро. В смисъл, не го казвам, нали, за да така да си изпълним това, което искам да чуем, но наистина те имат страхотно отношение, като се абстрахираме, нали, от тази, точно за това, което говорим, държавната идеология, държавната политика, която насажда различни, да кажем, истини. Да. Хората са изключително отворени, изключително добре приемат българите. Дори мога да кажа, че българите са едни от така най-добре приетите и може би е малко смело да го кажа, но доста хора като цяло там казват, че за мен беше така уникално да науча лафа две държави, един народ, две държави в Македония. Което наистина много ме изненада, защото аз наистина мислих по този същия начин. С очакването, че може да именно. Но просто посрещането там беше изключително топло. В смисъл, от всички, които се запознах, изключително топло и радушно. В Сърбия по същия начин, да. По цяло, да. Аз в Сърбия не съм пътувала толкова много, но примерно това, което е за Хърватия, да. Но това, нали, от всичките балкански страни, които съм била, определено в Македония приемането на българите е най-топло. Оказва се, че на Балканите най-сите приемаме и си се харесваме. Да. Какво друго се случи по време на конференцията, освен представянето на докладите? Знам, че имаше и друга програма, сценична за участниците. Ами да, всъщност изложбата на този турския фотограф,
който беше. След това той държа лекцията. Отделно имаше разходка и показване на забележителностите на Търново. И така общо взето. Какво ги впечатли най-много участниците днес? Така наречения замъка там горе. Замъка. Като цяло бяха много впечатлени от разположението на града, от начина на архитектурата, как е адаптирана към така това склоново разположение, ако мога така да се изразя. Какво печелят участниците от участие в една такава конференция? Може ли тя да каже? Опознават другите култури, запознават с нови хора, комуникация, Опит, може да развиват връзките си. Да, опит също. Колко време отнема подготовката на един такъв доклад? На един доклад? В зависимост от изследванията и информацията, която ще се събере. И синтезирането й. Да. Но това се случва на съвсем една сериозна така почва, разработка, изискваща време, усилия от страна на всеки участник. Да. Точно това е хубавото на тази конференция, че тя така е на изключително сериозно ниво за студентска конференция. И изключително преимущество, вярвам, за участниците, които се връщат сега, не само добри преживявания, но и много. Абсолютно. Малко или много просто дори разширява кръгозора на участниците, показва им нови култури, нови места, нови идентичности, нови хора, завързват се контакти, които от собствения си опит мога да кажа, че са изключително полезни, изключително не само в чисто практически, но и в чисто творчески аспект, защото след до голяма степен ти дават дори един друг поглед във времето за нещата и така нататък. Много ви благодаря за участието си днес и много успех ви пожелавам. Ние се разделяме за кратка пауза и се връщаме в студиото.